7 и 10 се връщаме отново на екрана с темите от вашия живот. Може да ни гледате освен в телевизионния ефир и в радиоефира, да ни слушате. В София сме на частота 101,1 мегахерца. Следващата тема, ако трябва да й дам наименование, бих я озаглавил близо до София, далеч от цивилизацията. Защото вече 20 дни жителите на софийското село Стъргел са откъснати от света заради разрушен път. Хората там могат да преминават само пеша през скали и кал, за да излязат извън селото. Как се стигна до тази ситуация и защо все още няма решение? Включваме сега Диана Теодосиева с отговорите. Диана, здравей! Добро утро, намирам се на улица в село Стръга. Може би е малко трудно да предположим, че това е улица, защото, както виждате, нищо почти не е останало от нея. След последните поройни дъждове, тук все още са се оголили скали, всичко е разрушено. А искам само да отбележа, че сега дори не е дъждовно. Когато обаче вали, е още по-трудно да се преминава в горната част на селото, където пък живеят хора. Те тук са се събрали, за да ни кажат всъщност как се е достигнало това. Първо се обръщам към баба Райна, която е така позната за всички от селото. Добро утро, кажете ни как успявате да стигнете до центъра на селото от тук? Много трудно се справим с слизането, скачването. Пътя е невъзможен за такива хора като мене. Плюс това съм болна и много е трудно. Ако може някак си да помогне някой да се оправят улицата, да се оправи, за да ми мога да си скачвам до къщата ми. А зимата как изобщо слизате? Зимата много рядко слизам. Тук с нас и Мария, тя ни изпрати сигнала всъщност за състоянието на този път. Кажете ни, спешна помощ може ли изобщо да се качи до тук? Изключено е да дойде спешна помощ. До сега не се е налагало, не е имало тежък момент, но всички сме възрастни, винаги може да се случи. Това е живота, винаги може да се случи. Вие сами видяхте, че кола не може да се качи горе, а още по-страшно би било, ако стане някакъв друг инцидент, пожар или нещо друго. Възможно е. Тук изобщо правени ли са опити за някакви ремонти или поне частични, за да се изравни пътя? Ние сме тук, моето семейство е тук от 85-та година. До този момент никакъв ремонт, нищо. Всичко сме си насипвали, то се вижда самостоятелно, но се отнася всичко и просто сме вече в невъзможност да стигаме до домовете си. А имате ли някаква комуникация с кмета на селото или пък с община Горна Малина? Последната му отба, която сме подали на май месец и на 2021 година, никакъв отговор до този момент. От всички живеещи, тук сме 8 семейства, 8 къщи, от всички живеещи никакъв отговор. При това поне 10 молби. Никакъв отклик. Лилия Трайчева, добро утро. Добре. Трябва да преминавате ежедневно по този път. Как се случва това? С лек автомобил възможно ли е? Не, моя лек автомобил е паркиран долу, откъдето започнахме подхода. Не посмях да се качвам. 30 години и аз пребивавам в това красиво село. За съжаление, достъпа ни е много ограничен. Сега, след последното наводнение, което не е само за нас, нали, отчитаме го, но нещата се усложняват все повече и повече. Тоест единствения начин да стигнете до домовете си и да оставите автомобилите да си в долната част? Да, вървим пеша нагоре, да. С нас е и Димитър Желев. Какви проблеми създава за вас този разрушен път, за да стигнете до дома си? Проблемите са доста от гледна точка на това, че участъка от едни 50 метра е все едно си на Луната, а другата част е в полето. Поради тази причина тия няколко месеца е извършен ремонт и ремонт е изключително затруднен във връзка с докарване на материалите. Отделно, преди една година тук настъпа едно така неприятно бедствие, пожар на 50 метра от тук. И пожарен автомобил не можа да стигне час и половина, поради което къщата на хората изгоря, цялото семейство отвън стоя и гледа безучастно. Липса на вода. Отделно пътя е недостъпен. Нещата така стоят тук. Аз имах два автомобила, които, нали, съм заплатил по сервизи около 6500 лева и най-накрая реших, че трябва да се взема по-високо проходим учен път автомобил, който да може да ми осигурява достъпа. За съжаление, не всички, нали, биха могли, нали, да го направят.
Но за да стигам до тук, нещата така стоят. Какво решение очаквате да бъде взето от кмета на селото и, разбира се, от община Горна Малина? Кмета не знам какви правомощия има, доколкото така имам представа. Той има ограничени правомощия като кметски наместник. Голямата община е тази, която горномалинската, която би могла при добро стечение на обстоятелства и финансов ресурс да може да управи този участък и да можем всички да се движим нормално и да влизаме и да излизаме тогава, когато ни се налага. Осветлението също трябва да бъде подменен. Ето тук, нали, Райна, която, нали, ви каза преди малко, нещата стоят така. Нощно време, жената в кълта гази, за да се прибере вкъщи, ако наложи да закъсне някъде. Нещата са такива. Трябва просто да се вземе, нали, сериозно така отношение по този въпрос и да не бъдем мъченици на собствената си съдба. Тук с нас е и кметския наместник Георги Нинов. Добро утро. Кажете ни, какво решение може да бъде взето, така че хората да преминават нормално от тук? Добро утро на вас и на вашите зрители. Значи решението е взето. Запознат съм с казуса на хората. Той не е от сега. Този казус и тази улица е тук от моето детство в това състояние. В момента нещата седат по следния начин. Метеорологичните условия, когато ни позволят съответно да дойдат машини и да работят, и в крайна сметка общината ни разполага с един багер за 14 населени места. В момента планираме как да се извърши насипване на улицата с трамбоване на материала, който бъде насипен, за да се осигури нормален достъп на хората в горния край на селото. Все пак ние сме планинско село, условията са ни такива и в крайна сметка нашето село не е планирано. Това трябва да говори на всички, че не е обект на градоустройствени планове и така нататък. Заварено е положението, къщите са били тук и така нататък. Ремонта зависи от условията на времето, но може да дадем някакъв срок, в който това ще бъде направено? Значи, няма как да се ангажирам с конкретен срок, поради причината, че времето не зависи от нас. Онзи ден се опитахме да започнем частично да извършваме ремонти. Имаме още улици за насипване. Просто настилката е такава, че не позволява. Машината ни е 10 тонна, няма как веднага да започнем. Когато спре да вали, надяваме се да бъде скоро и в крайна сметка ще започне дейности, които да подсигурим хората да са доволни и да може да имат достъп нормален с колите си до къщите. Благодарим ви. Обръщам се отново към хората. Кажете ни, доволни ли сте от евентуалният обещан ремонт? Ако наистина така стане, докато не се развали времето, ще бъда много доволен. Но целият проблем е в ръководството, директно го казвам, ръководството на Горна Малина. За тях стъргил е мащика. Никакво внимание, когато трябва да се отделят пари за определените селища, прикрепени към голямата община, за стъргил не знам какво се дава. Ето сега тези 340 000 лева за 14 села, разделено 22 000 се полагат на стъргил. Къде са? Къде са, да ще искат от нас пари да си закупуваме материалите, да викаме майстори? Извикахме един майстор, той иска 3-4 хиляда лева. Ами тия 3-4 хиляда лева да ги даде общината. 22 хиляда лева има. Сте, опите сами да оправите улицата, колкото разбирам. За тази година 22 хиляда лева. Къде са? Благодаря ви много. Както разбрахте, хората тук се надяват все пак да има някакъв ремонт, както и обеща кметския наместник, но не са много обнадеждени, че скоро ще могат да преминават нормално. До тогава ще трябва да се подсигурят с високопроходими автомобили, а тези, които нямат, пък ще се налага трудно да се придвижат до центъра на селото. Диана, хората ще се мъчат там. Виждаме го ясно, изписано на лицата им от всичко, което те ни разказваха. Хиляди левове за ремонти на автомобили, някаква такава надежда, че ще си купят всички високопроходими автомобили, което, разбира се, няма как да се случи. Аз пък имам лично разбирането, че там, където има българско село, независимо дали то е в плановете, трябва да има и улици, нормални, проходими улици, за да може линейка, например, да отиде и да окаже медицинска помощ на хората. Надяваме се на бърза реакция на институциите. Единствения багер за 14
12 села, да отиде точно в това село и преди да настъпи зимата да разреши този проблем. Ние ще го следим. Следим и